След като голяма част от населените с българи земи на юг остават извън пределите на родината и стават турски и гръцки, турците и гърците извършват гонения на тогавашното българско население, а тези, които остават, са избити или претопени. Започва преименуване на българските до тогава селища. Всички градове и села с български названия са сменени с гръцки и турски имена. Лозенград турците преименуват на Къркларели, Одрин на Едирне, Малък Самоков на Демиркьой, Емалград на Емалкара, Варница на Пирнар, Правица на Чинаралти, Павлово на Пехливанчой, Белкрово на Съгламташ, Горно Кадиево на Якарикадакьой, Мокрешево на Шукрипаша, Ново село на Дежирмеени, Паспалово на Армотверен, Раклица на Ериклисе, Смеилчево на Буйки Смеилче, Търново на Байрамла, Свети Стефан на Беендик, Мегалово на Ешилдже, Крушево на Ахметлер, Керациново на Босташ, Велика на Балабан, Болгаркьой на Янимухаджир и още много други. Гърците пък преименуват град Скече на Ксанти, село Площен на Мегали Ада, село Низнец на Ехинос, село Сливово на Мики, село Мемково на Медуса, Тодорци на Теодорио, Калчово на Врахотопус, Пулово на Евренес, Басайково на Мантена, Бизово на Мегаплатанос, Братанково на Горгона, Вълканово на Емонио, Саднево на Кикнос, Синиково на Сатрес, Широка поляна на Сироко, Владово на Аграс, Вълкоянево на Лики, Горно Крушоради на Аноахлада, Гугово на Врита, Луковец на Сотира, Църковяни на Еклисиохори, Яворяни на Платани, Загоричани на Василиада, Техово на Каридия, Кронцелево на Керасиес и така нататък. Те са сменили всички имена на градовете и селата, които са им чужди. Те обичат родините си, желаят и почитат своето. В България чуждото е на почит, а за българското на кого му пука. С това мислене нашият народ няма как да върви напред. В България българите са оставили редица турски и гръцки имена на градове, села, върхове и местности. За разлика от гърците и турците, които са сменили българските имена в Беломорието и Одринско с нови тяхни имена. В България има много градове с турски и гръцки имена. За някой е ясно предишното им българско име, за някой не, но може да се измисли. Както са направили в Гърция и Турция, някои от тях са Карлово, османския Карлазаде Али Бей, Селшица, старото име София, гръцки, Средец, старото име Видин, потурчено, Бдин, старото име Монтана, латински, Кутловица, старото име Белоградчик, турско окончание, Белградин, старото име Добрич, турско окончание, Добротица, оригинално българско име Бълчик, турско окончание, Беалик, старото име Кюстендил, латинско име с турско окончание, Велбъщ, старото име Провадия, гръцко, Овеч, старото име Кърджали, турско, Вишеград, старото име Антоново, гръцко име Антон, означаващо цвете, Поляне, старото име Девин, турско, Бавинград, крепостта около селището, която в средновековието е била самия град и действително е старото име на града. Джебел, турски, Устра, крепостта наблизо, която в средновековието е била самия град и действително е старото име на града. Мадан, турски, Рудно село, превод, Пазарджик, персийски наклонена черта турски, Мало търговище, превод, Карадаре, турски, Черни пролом, превод, Айтос, гръцки, Орлово, превод, Сунгурларе, турски, Соколовци, превод, резерват Парангалица, гръцки, означава забранено място и може да се измисли превод, както гърците и турците са направили с българските имена. Долни Чифлик, долно имение, превод. Горен Чифлик, турска дума Чифлик, горно владение, превод. Нови пазар, турска дума пазар, ново търговище, превод. Ахтопол, гръцки, Крумово, предложение, понеже Крум го включва в България. Панадюрище, от гръцки събор, Себоряни, превод. Батак, турски, Емочурище, превод. Хисаря, турски, превод крепост, твърдина. Може да се измисли превод, както гърците и турците са направили с българските имена. Бургас, латински, Кула, превод. И може да се измисли превод, както гърците и турците са направили с българските имена. Клисура, турско, означава проход, теснина, устие, долина. Койнаре, турски, Овчарово, превод.
Ако ви пука за България, жете го и споделете това.